Здравейте, брати и сестри! Надявам се да сте добре. Аз съм така в моята преднощна разходка, както е често. При мен имам сутрешни разходки, имам и нощни разходки, които ми помагат много за време с Бога, за размисъл и така. И общуване с Господа, общуване с брати и сестри. Исках да ви споделя нещо, което ми се случи днес. Днес се чух и съм много, много, много щастлив да го споделя с вас. Нещо, което ми се случи днес. Се свърза едно момче, един мой приятел. Така, доста познат, добър приятел, мога да кажа, от Испания. То е едно момче, което е от Уругвай. Ако за тези, които не знаят къде е Уругвай, Уругвай е една малка държава, която се сравнително малка за Южна Америка, за тяхните мащаби, тъй като е малко по-голяма от България, ако не се лъжа. България все пак е средна европейска държава по големина. Свърза се с мене и ми разказа така малко това момче от Уругвай, няма да казвам името му. Така, извинете ме за тези, които не знаят. Уругвай, както казах, е една малка държава в Южна Америка, намира се между Бразилия и Аржентина. Говорят испански език, тъй като не е от най-известните държави в Южна Америка, затова ви споделям това нещо. Една държава, която говорят испански, те си приличат много на аржентинците, говорят същия испански като тях, със същия акцент и така нататък. С това момче се познаваме общо взето от може би 15 години, може и малко повече. Той е син на пастори, както и аз. И е израснал в църква, израснал е в едно вярващо семейство в вярата и ми сподели нещо, което ме зареди още повече и което ме направи много щастлив. Се почувствах много щастлив, все още съм щастлив за това нещо и така ме зареди, макар и да се чухме преди доста часове вече, днешния ден. И това, което той ми сподели е, че най-сетне той след много падения се е върнал в църква, започнал е да ходи в църквата, започнал е даже да служи с младежите в тази църква в Испания, в която ходи. И ми каза ми, братче, аз толкова се радвам, и му казах, аз също се радвам много, брат ми, това е нещо чудесно, просто аз го очаквах. И така си поговорихме малко с този мой приятел от Испания, това момче от Уругвай и така ми сподели, че е почнал да служи на младите хора в тази църква и така и се е върнал при Господа и ми каза, вика, братче, ние, които сме израснали в това, имаме такова благословение, защото имаме, все пак някаква база и вика, така добре се чувствам, макар и с трудности, с много такива неща. Ми каза, връщам се в пътя на Господа след толкова време, родителите ми като пастори се радват много за това нещо. И така, и си говорихме, ние в миналото в Испания, както аз, така и той, за съжаление, сме били отдалечени от Божия път, отдалечени от пътищата и пътеките на Господа. Но слава на Бога се зарадвах толкова много за този мой приятел. Ние даже много години бяхме и така скарани, карали сме се таковата. Той ме подсети, вика, спомняш ли си, така колко пъти, еди какво си,
сме се карали, сме, нали, и аз му казах, да, разбира се, спомням си, и той ми каза, ние сме си поискали, нали, сме си простили един на друг, поискали сме си прошка, и така ми каза, нали, че в момента той върнал се, нали, сред младежите, сред други служители в тази църква и така е в процес, нали, точно на искане на прошка, на прощаване на много хора. Така че с това, което исках всъщност, след тази случка, която ме направи много, много щастлив, исках да ви насърча и да ви кажа, че братчета и сестрички трябва да търсиме, трябва да прощаваме на хората, които са около нас, на хората, които са ни наранили с нещо, хора от миналото, може да са хора все още в нашето настояще. И така, и аз лично се заредих и казвам, Боже, аз колкото и да се стрема, ние сме хора, правим грешки и това сега ще е и темата на следващото видео, на следващия лайв, който сега ще обявя. Но искам преди това да ви насърча точно за това, както говорихме с моят приятел, за неговото завръщане и както си припомних и аз, както съм бил, пак казвам за съжаление, но сега за моя голяма гордост, много години като блудния си, много години изгубен в света, но винаги Божието Слово, с което сме израснали, което е било вътре в нас, и Божият дух винаги ни е дърпал към истината и към правилния път. И сега с връзка с прощението, както си говорихме аз и той, с прощаването, с искането на прошка, ви насърчавам да простите на хората, които са ви наранили. Няма значение дали е в миналото, дали все още са в настоящето ви в този момент или са хора от миналото. Просто простете, поискайте си прошка, защото това е, което иска нашия Господ от нас, за да излее върху нас благоволението си, благословенията си. Така че аз самия исках да простя. Аз съм простил, но ако има хора, на които още не се сещам, аз в този момент прощавам, защото винаги може да забравяме някой, може да не се сещаме, така че прощавам от сърце и също така си искам прошка за това, че може би има хора, на които още наранявам или съм наранил наскоро, без да си дам сметка, така че както прощавам, така също и си искам и прошка от хората, които са около мене, хора от миналото, хора от настоящето, защото това трябва да търсиме, за да се освободиме, за да се обновиме. И ето сега обявявам също темата на следващия лайв и кога ще бъде. Темата ще бъде обновяването на ума. Една много важна тема и много, много хубава. Обновяването на нашия ум. Това ще бъде темата на следващия лайв, а той следващия лайв ще бъде в сряда от 16 часа, 16:30 немско време и испанско време, а пък в България ще бъде между 17 и 17:30 часа. Така че обновяването на ума ще бъде темата и това е. Много се насърчих с това нещо, с това момче и също така искам да благодаря на нашия Господ сега в този лайв, тъй като говорих и с него, с това момче от Уругвай, който живее в Испания също от много години. Значи, слава на Бога, отварят се врати за онлайн служение с младежи на този етап онлайн, с младежи в Испания и най-вероятно в Уругвай и в Латинска Америка, нали? Така че искам да отдам голяма благодарност и да кажа просто Господ е велик и слава на нашия Господ за вратите, които отваря и за това да може да достигаме до все повече хора, млади и не млади, за да ставаме все повече на Божията нива. Така че сряда от 16:30 испанско и немско време и 15:30 българско време, темата обновяване
на ума. Бъдете благословени, където и да се намирате, каквото и да правите, не забравяйте, че Господ е с вас, Святия Божий Дух, нашият утешител е с нас и нашият Господ ни обича. Иска доброто и мисли за доброто и мисли за тези и действа за тези, които го обичат. И аз ви обичам и ви благодаря. До скоро. Чао, чао.